Командир, пристигнаха. Тръгвай! Тук са, пригответе се. Добре дошли, началник Раза. Аз съм майор Туфан. Приятно ми е, господин командир. Спорна работа. На вас също, началник. Приготвихме място за вас. Джандан Джейлянла, нашия директор. Приятно ми е. На мен също, господин майор. А кой е господина? Аз съм Сермет, чичото на Ясин. Съжаляваме за случилото се. Добре, че дойдохте. Бог да ви благослови. Вече не сме на себе си. Остани с нас, Сермет. Имаме нужда от малко информация. Разбира се. Само трябва да отскоча до кафенето набързо, за да намеря човек и се връщам. Побързай. Ей сега. Хайде, да седнем.